Запомнете едно, не купувайте продуктите на компания LR от различните видове сайтове в интернет пространството. Защо? Защото хората, които купуват големи количества и после ги препродават, не се знае как съхраняват тези продукти и дали качеството наистина им е запазено. И след това ви слагат една надценка от 40%. Имате възможност да си купувате продуктите на компания LR директно от тях. Как? Като си създадете клиентски код или код за сътрудник. Какво получавате с това? Получавате продуктите с гарантирано качество, че са съхранявани и доставени до вас правилно и пазарувате самите продукти с 40% отстъпка на заводска цена. Така че, мили хора, не се лъжете да си купувате от сайтовете. А ако имате въпроси, може да се свършите с мен и аз лично мога да ви създам код директно към компанията и да пазарувате на заводски цени, без някой друг да ви посредничи.